Много положителни емоции и добро настроение съпътстваше празника на село Генерал Тодоров изминалия уикенд. На сцената се изявиха местни самодейци и изпълнители от Сандански. Събитието бе уважено от депутата от ГЕРБ и кметове на други населени места. Много емоции и добро настроение съпътстваше празника на селото. Както бе предвидено по програма, точно в 8 вечерта започна народното веселие. В началото на сцената се изявиха дечица от местното читалище и от Сандански. Гвоздеят на тържествата бяха изпълненията на дует Стоянови от Тополница, мъжка група Струна и новоизгряваща звезда от Сандански. Приветствие към жителите на селото отправиха кмета Добри Мавриков и заместник кмета на община Петрич Нина Попова. От мое име искам в навечерието на празник да ви пожелая, нека Свети Пантелеймон да ви закриля, да ви дари с радост, здраве най-вече, много благоденствие и успехи във всяка къща, във всеки дом на община Петрич и село Генерал Тодоров. Честит още веднъж празник, да сте живи и здрави и на здраве на всички. Благодаря ви, господин Мавриков. Уважаеми жители и гости на село Генерал Тодоров, позволете ми от името на кмета на община Петрич, господин Димитър Бръчков, да ви поздравя с вашия празник. Поздравявам ви с празника на селото, ден, който сплотява и носи повече настроение. Всеки един от вас посреща своите близки и приятели. В селото се връщат хората, чието корени са тук, и това пази топлия спомен на детството и младостта. Вярвам, че празничната атмосфера сближава, защото носи много емоция. Радвам се, че в село Генерал Тодоров продължава да има дейни хора, които са градивни в делата и визията за бъдещето. Заедно, общинско ръководство, местен кмет и жителите ще успяваме в начинанията, които целят по-добра инфраструктура, поддържане и опазване на придобивките в селото. Нашата работа продължава. Ще търсим възможностите за адекватните решения в името на развитието. Пожелавам здраве и вяра, сила и много поводи за радост. Благословен да е всеки дом. Нека Свети Пантелеймон ви пази и бди на село Генерал Тодоров. Честит празник! Тържествата завършиха с впечатляваща заря. На другия ден имаше традиционни борби, в тях се включиха и деца и спортисти от местни клубове, както от района, така и от Благоевград. Победителите получиха по едно агне. Един от тях е Николай Димитров, който е професионален спортист от 6 години. Здравейте! Здравейте! Вие сте един от победителите тук? Да, точно така. Подарък, какво ви подариха? Твоя агне? Да. Всяка година така се прави? Да, абсолютно. Вие за първа година ли участвате? Не, по принцип участвам да отивам на всички събори, където ми кажат, че има събор и борби, отивам и събора. Колко години се бори? Ами от 6 години вече събора. Ти си готов за професионалния спорт? Да. Аз по принцип съм и в професионалния спорт. Така ли? Да, борба. Борец съм. Тук в един от петричките клуб. Благоевград. А, Благоевград? Да, Благоевград. Идваш от Благоевград чак до тук? Да, сега отворихме нов клуб, Тим Стоев. Надяваме се да малките борчета да ги... да им правим хъст, да даваме стимули, както ги надвивам, така и те след време да почват да побеждават като мене. Вие тук сега видях, че сте победител. За първи път ли побеждавате или това ви е традиция при вас? По принцип вече се получава да е традиция, да. Преди около 4 или 5 години загубих и си казах, че когато има тук събор, сега пандемията, така бяха обстоятелствата, нямаше борби.
Казах си, когато има тук Савор, генерал Тодоров, идвам и ще бори и ще взема магнето. Заклех се преди 4 или 5 години, да си спомням. Значи това, което ми прави впечатление, че доста продължителни са тук тия вашите борби. Да, може да се разви около час, два, три и да завали дъжд, ние продължаваме да се бориме. Къде е тая енергия, това чудо? Ами тренировки, хъс, желание за победа.